Хора, това е коти. Не съм спони. Трябва да снимаме как ти бушкам. Ето я, плюшената и опашка, която се чеша трудно. Ето я! И е много тежка! Чак припадна от това коте! Пугнете! Пугнете, ще я удуши! Ето това коте тук маце! Гледате ли на чърката му? Ето това коте! Ето това коте! Искате ли? Не знам какво е! Трябва да съм какво е. И това коте е малко сладко. Айде, час върши! Не! Почти! Не сме чула почти видеото. Аз мога да си го направя колко си искам да. Ето вижте това маца. Аз снимаме видео, докато не избяга и не откача. Това коти е много Не гни и я глъшка. И ще изкопира. Това коти сигурно може. Стига. Моля те. Плами. Добре. Не така. Гускам това малко сладко. Криси, обърни се към мене. Спасете ме. Моля ви, спасете ме. Моля ви. Спасете ме. И мене спасете. Да, коте ме бъра. Да, верно, това коте е брак. Вижте. Сега е много шоватичко. Насяда, например, на момиче котица. Коти свяка. Моята приятелка се влезе за лост. Да свършва ли? Не. След малко свършва цялото видео. След няколко минути. 1. Помни си. 3. Помни си на 4. 5. И котито мачи. Котито мачи. Беше